Тази нощ облачността ще е значителна и над южната половина от страната, както и на места в Предбалкана ще превали дъжд, но по високите котловинни полета на Западна България и в планините дъждът ще премине и в сняг. При тези условия, в комбинация и с отрицателни температури, е възможно да се образуват и поледици, като най-голяма вероятността това да се случи в Югозападна България, в районите на Благоевград и Сандански. Утре, до към обяд, над Южна България ще продължи да превалява дъжд, но по-късно от север облаците ще започнат да се разкъсват. Северо-западният вятър е, а в Източна България ще се ориентира от себе умерен. В неделя след обед температурите ще са между 3 и 8 градуса. Положайности или малко под нулата и в планинските курорти утре. Времето в планините ще бъде облачно, ще вали сняг, а вятърът ще е слаб до умерен. Над Балканите облачността ще е значителна, на места с валежи от сняг, на югоисток от дъжд, но до вечерта спре да вали. Температурите временно ще се понижат. Поглед сега и към времето в останалата част от континента, където топлата въздушна маса над британските острови утре ще обхване и Централна Европа. На много места там ще има ниска облачност, но и слънцето ще успява от време на време да се показва, а за разлика от британските острови, Дания и Прибалтика, където през целия ден ще се задържи облачно и с валежи от дъжд. Скандинавския полуостров и във Финландия ще вали интензивно сняг. У нас през следващата седмица се очаква спокойно време, като още в самото начало ще започне да се затопля. Над по-голямата част от страната ще бъде слънчево, но по поречието на Дунав в котловините и низините ще има мъгла, която през следващите дни ще се задържа все по-дълго и температурите в тези райони ще остават по-ниски. През първите дни в Предбалкана, към четвъртък и петък и в планинските райони на Западна България, дневните температури ще достигат до 10-12 градуса. През втората половина от седмицата на места по Черноморието е възможно да преръмява. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!